И знаете, господине, как си позволихте да карате така скъпа луксозна кола? Много работа, предимно автоаксесуари. Трябва да може да се адаптирате към трендовете. Продавате покривала, карате такава кола. То обаче сега дай да видим покривалата, какво представляват, струвате си да си ги купат хората, тъй като нали сега ние тук се шегуваме, цялата идея всъщност обаче е, че те имат наистина много успешен и хубав бранд, autopia.bg и съответно имат невероятни продукти за автомобили. Днес сме излезнали да покажем всъщност точно това, което държат. А става въпрос за това невероятно покривало. Можеш ли да разкажеш малко повече за него? Покривалата са произведени в Полша, изключително качествени покривала са, с 30 месеца гаранция. Предпазват от дъжд, от сняг, от лед, от слънце, от всичко. И сега нека все пак да го извадим и да покрием Мерцедеса, да видим как ще застане. Ще видим лесно ли е, трудно ли е, бързо ли се слага, лесно ли се слага. Това е за седан специално, Добре. XXL размера. Предполагам, че имате за всякакви други автомобили. Има всякакви, да. Сивото по принцип трябва да е отвън. Има си предно и задно. Гледате връзките да са отзад. Ето ги, тук са връзките. Дигаме го така. За хората, които не знаят, връзките служат за затягане на покривалото, за да не бяга. Ако има по-силен вятър, връзва се за джанките, освен тази централната отзад. Да, видим отзад как се връзва. Са връзките, издърпва се хубаво, да се стегне, понеже е по цялото покривало. Връзват се връзките и се слагат тук вътре в джобчето. Къде да влизат да го купат в крайна сметка? Autopia.bg